Ще убием. Айде, малко ще... Ще трябва нещо да вземе. Някакви оръжия, така. Бу. Много тъп. Ма тези кристали откъде се взимат? Ще вземем този меч. Не можем. Защото нямам интернет ли, да? Хора, за малко ще спра. Айде, хора, вече си оправили си... добре, вече... Какво прави, бе? Аз се възстановяваш така, бе. Маля, много лаги. Сече. Как сече? Ще плащам 10 лева. Някак. Да. Чакай малко, махай се, бе. Така. Няма да плащам. Така. $6 на нея. Брат, ама стига не. Няма да играем тук с тази игра, ще играем на червей. Майко, играйте съобщенията, брат. Фокса, Шало Хикс, Шбокси ми пишат. Даже, погледнете, даже едно да ми пише тази работи. Майко, умират всички, майко. Колко много хора ми пишете. Много хора пишете. Стига сте ме писали, бе. В клип съм. Така чика. Тапа. Лузър. Хора, ще го режим вообще по-късно. Come back, play. Play. Искам play. Хора, много прекъсва обаче. Игра с студиото да се смея.
Локички, так. Аре стига, бе. Няма да си стигна, бе. Всички ви казват, че аз силам. Гисти, благодаря. Ей, хора, някаква друга игра. Ето такава. Или пак айде колите. Cars. Кар 2, май дават. Така бе. Ето така, даваме газ. Боже. Причам тия хора, бе. Колко такова ще стигнем? Ого, тук много трудно се завива. Много трудно. Тега, бе. Ого. A bit more, guys, not gonna lie. Right, okay, so here we are. Oh, no indicator use, sorry, I thought it was a one-way sort of a shindig. Айде, брат. Айде, дай газ. Виж как се трясе кола. Прекрасна игра, ще правя много епизоди. Хора. Много искам да посъбера бабула. Ако не се абонира. Още. Да има такива забавни видеа. 90. Ай така я, бе. Аре, искам да ударя колата. Аре, бе, махай се, бе. Кюба пъша. Аре, колко можем да стигнем с тази кола? Боже, господи, искам да дам цялата газ, бе. Стой 30, 40. Така се доки. A bit more, guys, not gonna lie. Right, okay, so here we are. Oh, no indicator use, sorry. Окей, така. За малко да го ударя.
колко точки? 135. 135 точици. Ами хора, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви хареса. Ако е така, струшете лайка. Струшете лайка. И таковайте. И се абонирайте. Само това ви давам и си тръгвайте. Ако искате да ме имате всеки ден, се абонирайте с камбанка. Айде, чао!